Госпожо, дойдохте за това, че имате проблем с ръката. Да. На колко лекари ходихте? На четирима. На четирима. И физиотерапия от нова година съм на физиотерапия. От нова година до сега? Да. Това са 4 месеца? 4 месеца. Ръката как беше? Зле. Зле. И то много зле. Беше почнала да ти намалява ръката? Да. Да, ослабваме. И никой ли не видя, че рамото е извадено? Не, казват ми, че имам проблеми във врата тук. Да. Някъде. Шипови и това е. И ти казаха, че това не може да се излекува? Да. Не може. Нямам това оросяване, имало нещо, което не може да се излекува. Така. Да. Сега направихме една процедура. Какво стана? Сега съм добре и си дигам ръката, ухото си хващам. Има ли проблем тая ръка си? Не. Сега не. Движите си я навсякъде? Движи се навсякъде и съм доволна много. Значи може да се лекува? Да, може. На практика се оказа, че да, може? Да, може. Много ви благодаря.